повярвате какво видях. Какво? Лили е... Каква е? Задръстена, това всички го знаят. Туалетата изчезна. Супер, по-добре въобще да не се връща. С това ли ни губите времето, бе? Вие знаете, къде е тя? Салуна. Нямаш право да казваш на никой за това. Ева, добре, че си ти. Стефи ме видя. Знам, само всички да разберат. Маля, какво е станало? Боби, стига си ме гледал. Ела да ми помогнеш. Какво става? Стефи, моля да не трябва да казваш на никой за нас. За вас? Не, аз не съм русалка. Имаме проблем, може ли да идват? Мале, какво правим сега? Спокойно, аз се оправдях, а вие се оправете с това. Чудо! Вие на къде отивате? Да си вземем нещата. На ваше място не бих отишла. Имаше ето такава хлебарка. Огромна просто, отвратителна. Так мисля да си вземем нещата. Ако искате, аз ще ви ги дам. Не, мерси. Ние ще си ги вземем. Няма хлебарка вече. Мале, тази новата е много луда. Дали не е крадо? Трябва да си проверим нещата. Искате ли да се махна от тук? Да, Стефи, идваш с нас? Къде? на нашето място. Без въпроси. Ще правим след да скоро, брат. Ме ходим тренираме нещо, а? Брат, кое е това новото момиче статус? Да не е от твоя клас. Стефи, брат, много класа, какво ще кажеш, а? Как ми се е използвано такова бомбонче, не знам. Харесва ли ти? Много. На бас за 100 кинта ще забия преди те. 100 кинта. 100, веднага. Няма шанс. Мале, той е тук. Криеш ли се от някой? Ами, зависи кой пита. Значи ти идваш тук. Понякога. Но сега се сетих, че ми изникна ангажимент и трябва да тръгвам. Ами добре, беше ми приятно. Чакам те в час. Ако изобщо влезна. Но да, знаеш, че ако не влезнеш, пише отсъствие. Чао! Ало, да. Тук съм. Не знам какво се обърка. Наистина, когато ви бях хванал, нещо страшно ме удари по главата, някакъв кол или прът. И аз не разбрах какво се случи наистина, но някой е знал, че сме там и е знал за нашия план. Не, това не означава нищо. Това, че са спечелили една битка, не означава, че са спечелили войната. Пак ще ударим.